Добър ден, драги зрители! Аз съм Стефан Солаков, а вие сте с фронтално експертният външнополитически форум на телевизия СКАТ. Летните горещини очевидно не пречат на световната дипломация, а политическите лидери на Европа и Америка демонстрират очевидна активност на вечерието на очакваната ваканция. В Япония завърши срещата на G20, на която Доналд Тръмп и Владимир Путин отново привлякоха вниманието на медиите върху себе си. В Европа продължават безплодните опити за определяне на ръководните постове в системата на Европейския съюз. Големите играчи в този политически покер определено изпитват трудности при налагането на своите кандидати. Истанбул вече има нов кмет след оспорваната избирателна битка миналата неделя. Представителят на опозицията Имамоглу, който повтори успеха си от предишното гласуване и обеща големи промени в управлението на многомилионния град, край бреговете на Босфора, очевидно ще има първоначални трудности с изпълнението на тази задача. Днес в студиото гостуват Васил Филипов, Миломир Богданов и Любомир Желев. Здравейте, господа, радвам се да ви видя. Здравейте. Най-после да ви събера заедно в тази гореща сутрин. Нека почнем с срещата в Осака, където американският президент изигра поредното си шоу на международната арена. Тръмп успя да разсмее дори каменната физиономия на Путин, когато съвсем по-детски го заплаши с пръст и го помоли да не се меси във вътрешните работи на Съединените щати. Какво ще кажете за този спектакъл, господин Желев? Ето, виждате, имаме и картина. Както винаги имаме да потвърдим това, което говорим. Ами искам в аванс да кажа, че преди половин час е започнала срещата в демилитаризираната зона между Тръмп и Ким Чен Ун, която беше организирана с посредничеството на президента на Южна Корея Мун. И, докато викате, правиме тия покритие, той вече прилетя, отиде в друга страна. Но кажете за Осака, ще кажем и за Корея. Да. Добре. Ами... Обеща нещо, което ме впечатли мене. Обеща да помисли сериозно и дори прие много ласкаво поканата да отиде до година на 9-майския парад. Това беше сензационното. По повод 75 годишнината от победата. Представете ли си, господа, какво ще стане с нашите пудели, които се чудат как да изтичат и те до Москва, защото те до сега не обичат да ходят до там, но като чуят, че Чичо Дончо е там, ще изтичат и те. Такава покана отправена и към Макрон. Да. Тоест Путин им връща за това, което те направиха по повод края на Първата световна война, помните тържествата в Париж и сега последно десанта в Нормандия, преди 20-тина дена бяха тържествата, тогава Путин не го поканиха, но той сега не им връзва кусур. Ето, предполагам, че ще покани и следващия премиер на Великобритания, а не тази Тереза Мей с дървеното физиономия. Тя танцорка бе, много хубаво танцува. Тя и особено на на аба, на музиката. Да, нали? Да, да, обаче тя се държа най-така, бих казал, сурово към Путин, като там отново повдигна малко така брадатата обвинение, че са отровили Скрипал, но последните данни показаха, че не е верно това съвсем вече. Самите роднини на фамилията Скрипал опровергаха това. Не бива да го коментираме сега, тъй като... аз съобщавам какви са новините. Братовчетка живеща в Русия не може да разполага с конкретни материали от Англия. Е, добре, дайте да минем на българския Скрипал, прослутия Гебрев, да. Дето установиха и двамата тия от Лондон, че те също били в България по това време и го отровили. Тия много са се разтрозвали. Живи и здрави. Колко още има отровени, които още не са... Така. Е, да, вие, Васил Филипов, вие вярвате на конспирации, ние не много, да. За резултатите от срещата Путин... Да, Путин, кажете за Путин. Най-важното за мен, което е, че има, макар и малък, така оптимистичен напредък, че с погодбата за стратегическите нападателни оръжия 3, която изтича след 2 години, се предприемат някакви усилия за намиране на изход. Защото и ако тази спогодба бъде прекратена,
Тогава сме много по-зле, отколкото преди 40 години. На преварата въоръжението ще продължи с пълна сила. След като щатите излязоха от договора за противоракетната отбрана, след като излязоха първи от договора за ракетите с малък и среден радиус на действие, сега ако се отиде и на неконтролирано надпревара в стратегическите ядрени оръжия, става много лошо. И най-новото, което малко се знае в България, вчера на заключителната пресконференция след края на срещата, Путин даде голяма пресконференция и на въпрос дали са говорили с Тръмп за съдбата на този договор за стратегическите нападателни оръжия, Путин каза, че двамата президенти са поръчали на своите външни министри, респективно Лавров и Помпео, да започнат подготовката за работни консултации за изготвяне на позиции, които ще бъдат обсъдени на по-високо ниво за продължаване срока на действие на този договор. Това е. Господин Филипов, на същата среща се състоя диалог между китайския президент. Това беше дълго очаквано, защото се смяташе, че това ще бъде критичната точка, тъй като търговската война между двете страни, между щатите и Китай продължава, но там се разбраха също. Путин, защо на такива върховни срещи става толкова отстъпчив според вас? Вижте, Путин не разполага... Пардон, не Путин, а Тръмп, извинявайте. Иначе се е много така на остри и после там почва да става съвсем... Сега, едно е риториката в медиите, друго е когато се съберат един срещу друг, но в случая Америка няма кой знае какъв приоритет да се конфронтира, да се заяжда и така нататък. Всички, и Русия, и Китай, и Япония, знаеме, че се развиваха и прогресираха благодарение на кражби на технологии, на открити и така нататък. И, нали, в края на краищата Съединените щати си остават световен, военен, икономически и технологичен лидер. Просто Путин ги гледа с умиление и няма смисъл да се конфронтира. Напротив, той им подсказва, че в момента китайски президент сервилничи да продължат взаимоотношенията, да търгуват и да Huawei да купува американски технологии. Къде купува, къде краде? Не, те обикновено крадат, но в момента се говори, че са желателни да купуват. Защото много често и не... Така че по-добре е да се води диалог, да не се мълчи и да се предполага, да се пускат фалшиви новини и да се манипулира световното общество. По-добре е да се приказва. Това, че Тръмп понякога може да се прави намек, това си е негов подход, негов стил. Америка е силна, непоколебима и няма да се... Олекло, обаче световната политика с такива, бих казал, игрички, такива... Лошо е... Едно пишеш, друго говориш, после съвсем трето извиваш. Лошо е, че има толкова много възможности да се манипулира общественото мнение, което в край на края не е толкова лошо, тъй като от общественото мнение не зависи толкова много. Добре, господин Богданов, сега Тръм, както каза и господин Женев, е в Корея вече и там дори по-нещо е... Отива в Южна Корея, обаче мисли за Северна и го е поканял Ким Чен Ун. Какво нещо е да имаш ядрено оръжие? Значи, ако ние имахме такова, тук щеше през ден да идва Тръмп. Тръмп щеше да идва и в София през ден тук. Свързахте два много важни въпроса. Той е това, което каза господин Филипов. Значи, ние не бива забравяме, че едно се говори по медиите, един театъра, който се прави, това не е от вчера, това винаги е било. Тръмп е бизнесмен, и то добър бизнесмен. За щастие Америка има такъв президент начало, патриот, който разбира и от преговори. Преговорите може и да тропне с помаса, важно е резултата какъв е. Господин Филипов е водил тежки преговори, знае как се прави. Всичко е допустимо, стига да защити националния интерес. А че се прави театър, прави се, то е естествено. Но това, което казахте за ядреното оръжие за България, да не дава Господ да имаме такова, не? Но действително аз съм силно опасявам от това, че Балканите и Югоизточна Европа в момента не седат като приоритет на политиката на САЩ. Ние бехме първите, между другото, от Боярския клуб, които го поканихме веднага, още на 10-ти, мисля, декември или ноември или октомври, когато го избраха да дойде тук да ни посети.
А за съжаление, нашите политици не знам какво правят, но България и Балканите въобще не са в фокуса на първостепенните интереси на САЩ. А ние сме вратата към Европа. Това нещо... Абе, ние си говориме така, че сме вратата. Никаква няма врата как, газ влиза от тук, всичко знаем си. Мигранти влизат, не ние сме, работа. Според мен, кривия сокак към Европа. За съжаление, да. Нашите приятели и съюзници, на които ние изключително държим, това опората на България, САЩ, те залагат на Албания, пример. Това е факт. Но Албания е периферия, сърцето на Балкана е България. Тоест, има си работа на... България имаше място, но го проиграха. Нищо не е проиграл. България от така наречения преход се управлява по руски модел. Народа отделен от държавата, една върхушка ограби българската държава и българския народ. Не, навсякъде така. Върхушките са различни. И една демагогия, дето се казва, заглушава ефира и така нататък. Ние не всяваме и не вменяваме доверие. Затова се получава всичко момента, това и ни подминават, защото едно се говори, друго се върши, а през това време Запада им гледа сметките на тук на хубавци, защото България има вече над 10 000 милионери. Забележи, че 95% са натрупали тези средства от... Правилно. Но и продължава друго. В нашите медии продължава негативно или никакво отношение към президента Тръмп, което е пълно безобразие. Значи не може човек, който вижте, тегне Америка... Господин Богданов, ние сме невежи. Ние просто не знаем с какъв човек имаме работа. Тук има една група, две групи. Едните са пудели на щатите, другите са на Русия. И тук от сутринта почва да се карат. Днеска една истерична дама почна да говори глупости по една телевизия да защитава, не знам, Плевнелиев ли, тя е говорител на Плевнелиев. Това е ние в дневния ред на нацията. Да, и тя говори, и тя за самолети и всичко разбира. Абе, чакайте, бе, поспрете се малко, бе. Така са им казали и всичко цепи направо. Ама защо им дават на тия хора форум по медиите? Ами що да ни им дават? Те самите медии ги казват. Мътат, а дали това е... Защото няма кого да покажа. Ние си имаме приоритет. Съюз Америка трябва да се укрепва. Вие знаете ли колко трудно се намират хора да седнат да говорят умно? Или айде да не е умно, а смислено. И да не са платени. Умни и образовани управници в България почти няма. Да, смислено да говорят. Не са и управлявали дори. Не са и управлявали. Аз ще ви кажа, че преди 20 години, когато така, при форс-мажорни обстоятелства построих газопровод и пуснах американските заводи в Севлиево. Севлиево дръпна, стана околията с най-висок стандарт България. Американците бяха петимни да се отпуснат колкото средства трябва да се индустриализира България. За съжаление, аз се дръпнах, тъй като не мога да гарантирам сигурността на инвестициите. Тук клептокрацията е заела позиции навсякъде. България се управлява от една организирана, безкомпромисна клептокрация по руски модел, която се обслужва, нали, от държавата, от, нали, да не кажа и съдебната система в лицето на прокуратурата. Ние не можем да вменим доверие и да ви кажа, че към днешно време ние не вменяваме сигурност и е време да се помисли за промяна. Промяна осезаема, която да бъде, да поведе България към нови обстоятелства за съществуване и за развитие. Ние се обезлюдяваме. Хубаво е, че има свобода на пътуванията и това позволява на несъгласните да ходят да търсят прехрана навън. В България вече не остават кадри. Няма област, която да съществува, да се развива прогресивно, позитивно и ефективно. Навсякъде, всяка дейност, която е захваната, всеки проект, който е захванат, приключва с някакво нещастие, някакъв минус. Интересно, за Владимир Путин четох едно пространно негово интервю в Financial Times. За първ път той се явява в ролята на идеолог. Напада световния либерализъм, като го нарича отживелица и дава за пример имигрантската вълна и така нататък. Той първо го нападна Тръмп. Да. Президента Тръмп. Той започва да се усещат такива едни, бих казал, съвпадение, аналогии в поведението и на двамата велики лидери, да, ако мога така това да се... Това е естествения ред на нещата. Вижте, нашия враг е, той е неолиберален модел. Той е враг на Русия, на Америка, и на Турция, вижте, и на България. Сега, това са виждания. Според мен, всяка държава, всяка територия трябва да въведе, това ние не го направихме, трябва да въведе правила,
справедливост, естествено, и ред на територията, да има закони, които да се изпълняват от всички. Какво значи, че дойдат някакви мигранти, но, някакви пришълци, необразовани, отгледани някъде незаконно по... Незаконно се проникнат в страната. Не, каквито и да са. Да, идват тук и започват вече да разчитат само на издръжка от територията, да, и така нататък. Трябва да се научат, дори нашето население, дори нашия обществен строй трябва да се промени, трябва да се носи отговорност, трябва да има справедливост, трябва да има правила. Това нещо това мигрантите не го спазват, затова либерализма трябва да бъде коригиран. Така кой как си го разбира, си е негов проблем. Ние трябва да въведем ред и когато някой дойде, трябва да спазва законите и реда на територията, която е стъпил. Е така. Така че не може някой от Москва, примерно, ще ни казва как да живеем. Те не от Москва, те в момента от Брюксел ни обясняват. Много често ще имате Истанбулска конвенция, ще имат джендъри, посланници и много често те ги коментират, само че за Русия много малко е говорено и световната общност не знае пък тя каква територия, как там се управлява и как там добре, се действа. Господин, господин Желев, имаше среща в Осака и на Ердоган и на Тръмп, доста хладна среща, въпреки че се усмихваха така пред камерите. Какво се разбраха според вас за най-основния проблем, който е ракетите? Ердоган остава ли непоколебим по този въпрос? Абсолютно, което беше потвърдено и от Путин, и от Ердоган, след тяхната пък среща, няма никакви така закъснение в доставката, графика. Да. 15 юли ли беше? До края на да, юли. Месец юли определени са и позиционните райони с участието на руски офицери, експерти. И да кажа, ама чувам, ама две батареи ще ли да доставят, ама четири батареи, ама... Какво сте? Къде се ги дислоцират? Главно в Южна и Юго-Западна Турция да покрият Кипър, Източното Средиземноморие и Сирия. Разбира се. Кипър, тази гъста. Това е, хвалят се с това, че и след това... Това е голям скандал за НАТО, между другото. Да. Разбира се. Сега, ние имаме едно покритие, да, това е от семейната снимка, участниците в срещата в Осака. Там не са само държавните и правителствени ръководители на страните от G20, там има още десетки гости, които са извън обхвата, но всеки е поканен от някой от тези. Например, президента на Южна Африка също е там. Той проведе заради участието в БРИКС. Ние имаме също кадри. Ето го господин Ердоган. Трябва да ви кажа, той човек има някакъв проблем с краката. Определено. Влачи ги тежко, но това си е негов проблем. Има кой има да се проблеми, кризи. Меркел има проблеми. О, ужас, явно, ужас. Аз направя. Тази професия не е много лесна политиката. Сега за ракетите, господин Солаков, наистина потвърдено е, прекратена е подготовката на двама пилоти и инструктори, на 4 пилоти, да, точно така, и на 20 души наземен персонал. Прекратено е. 116 трябва да бъдат доставени самолетите F-35, като Турция е предплатила авансово 1,5 милиарда. И да не ми говорят вече цяла година, че Турция е била получила първите два F-35. Но не е случайно, че са го сложили до Тръмп, Ердоган. Нищо случайно няма. Те си знаят домакините, протокола, нищо случайно няма. Сега, наистина... Това е комплимент за Турция, да те сложат до дясното рамо на американския президент. Разбира се. Той с това се гордее. Да. Сега, по време на срещата, аз разчитам като най-правдоподобно комюникето. Той е от 5 изречения на Белия дом. Аз на турските коментари и изказване не вярвам, защото там всичко се раздухва. Едва ли не Тръмп е паднал в краката на Ердоган и му обещал, няма да има никакви санкции заради F-400. Спомнете си преди 4 месеца февруари какво беше написал в Твитър: аз ще смачкам турската икономика. И може да го направи. Как да не може? И ще го направи. А сега казват, че Тръмп поел ангажмент, че заради тая сделка няма да има никакви, господин Солаков, икономически и финансови санкции срещу Турция, на което аз не вярвам. Това е изказване на Ердоган. Но по-важното е, че той е отправил апел
и е поострил Ердоган да поеме курс към заздравяване на военно-стратегическото сътрудничество с Съединените щати като главно условие за подобряване отбранителната способност и единството на военния блок НАТО. Вие смятате ли, господин Филипов, че Турция някога може да стигне до такава степен да изостри отношенията си с НАТО, че да напусне Съюза? Не. И аз не смятам. Вижте, в Турция има много здрави сили. Аз просто се учудих, когато 2002 година, тъй като преди това време с тогавашния министър-председател Месут Йылмаз и енергийни министър Ецюмер поддържах много тесни контакти. Турция беше тръгнала, се развиваше като една нормална демократична държава. Дори там за ислям не се говореше. Чертахме да правим газопроводи и да развием Иран. Съсредоточиха се в Лондонска банка огромни средства за развитие на газовия сектор в Иран, в Ирак и така нататък. Не знам този ислямист как се промъкна, дет се казва... От кмет на Истанбул тръгна. Добре се промъкна, ето вече 17 години. Но вече му идва края и на него. Не съзнах. Идва края. Не. Това ще кажем сега економиката, тук след... Економиката да. Отива, дет се вика, на зле. Да. Той не може да компенсира с празни приказки. Това положението и в нас. Ние няма какво си, че някой ходи, ще кара джипа или мотокара и така нататък. Не става. Вижте, има неумолими, обстоятелства, закони, които налагат промяна. Така че, това, че е залитнал, че е опитал да се прави на диктатор, събра се с Путин, Путин е друга бира там, нагоре. Ама не, това е, той не случайно го избра за подпорка, както да, се казва. Да. Но в края на края ще видя, че Путин скоро време той ще има много сериозни икономически проблеми. Не мога да предполагам за последствия, но по принцип пътя на Турция си върви да, ще кажем още малко за Турция. Само за една секунда. Кажете, да. Относно срещата Путин-Ердоган, да. Нещо много важно... И Песков вчера потвърди, а и Ердоган и Путин го казаха на съвместната пресконференция, че в договора за доставката на тези 4 дивизиона S-400 е заложена специална клауза, че Турция ще участва в производството на ракетния комплекс и ще получи ограничен достъп до производствената технология. Това е много важно. Това означава, че ще им дадат до по-старите модели. Ама това е много нещо. Ще ги излъжат. Само и само да ги прихванат. Защото в момента Турция е приела вече на въоръжение ракета оперативно-тактическа, подобна на нашите SS-23, които имахме до 1989 година, с далечина полета 280 км. И това е разработка, открадната от Китай, под формата на съвместно производство на една тяхна ракета, мисля, че се казваше А-611, те е разработка. Сега ще откраднат от руснаците всичко, което им трябва, а им трябват много неща. И след 2-3 ами те имат апетити и са обещали, че да ще имат ракета 1000 километра. А за да бъде 1000 километра, те трябва да има ядрен заряд. Иначе за нищо не става 1000 километра. И тук, господин Слаков, разрешите ми само 2 минути. Да. Понеже миналия път ме нямаше, направи ми впечатление, при вас се обади, не го познам, господин Иван Иванов, постави въпроса, работи ли Турция за ядрено оръжие? Спомена ядрения център научно-изследователски в Бюкчекмедже, който е създаден в началото на 60-те години, и за самолета новия пето поколение ХИКС-15, който е само на макет, господин Иванов, една измама, закараха го на изложението в Бурже, свалиха с фанфари покривалото, но това е отлично. Нямат нищо. Вие представите ли си как се прави самолет пето поколение? Това иска 15 години от чертожната маса, докато полети първият образец и обикновено той пада. И тогава отново почва преработка. Добре, не вярвайте. Добре, вярваха F-16. Зрители, уважаеми зрители, да. Включваме ви вас. Ето ги телефоните. Първият е на лице. Добър ден.
Ало, добър ден. Станчо, вие както винаги сте пръв, давайте. Искам да кажа, че Путин е щастлив човек, че намери своя народ. Но още по-щастлив от Путин е народът на Русия, който намери своя полководец. Абе, не съм много щастливи с Путин. Не дейте да преувеличават. Сте прав. Помните ли кой беше преди Путин? Пълен развал на държавата. Не, ма не са и сега напоследък не са вече много щастливи. А, както и да е, пада му непрекъснато му пада. Вече и той. Добре, Станчов, знам какво ще кажете, ма не смятате ли, че малко се излага Путин? Вижте сега, Путин не намира разлика между собствените си интереси и тези на Русия. Даде Господ на всеки народ такъв полководец. Прав е, прав. Искам да кажа, че вчера ви казах за тези личности, които, нали, се мислят за диктатори. Да, обаче, господин Желев, вие копаете гроб на господин Ердоган. Много дълго време във вашето предаване се чудихте какво да измислите, че той е най-глупавият човек в Турция въобще. Неговите тиши са броени. Кога ще отиде Ердоган на кино? Само че той ви управлява във всички посоки, във всяко време, на всяко място. Така че продължавайте в същия дух. Не се изморявайте. Абе, как ще управлява? Той загуби най-важната битка, Ердоган. Ба всичките ги загуби, не една. Историята се загуби. Ама направо вие, знаете, и този шалото на Слави много нищо не струва сравнение с вашето бе граждани на телевизионен водещ. Добре, добре. Айде, Станчо, вие пък сте страшен хуморист. Аз ако ви оставя вас, тук ще паднем от смех всичките. Вижте, сега ще ви кажа. Да. Там едно нещо, последно изречение. Да. Сталин е Путин днес. Това да. Е моят лозунг. Да. Добре, добре. Ще ви издигнем паметники на вас. Не, това е. Не може да се спаси бе с крайцера Аврора на някой в главата. Добър ден, ало! Ало? Ало, да. Добър ден, ало! Обажда се Крум Христов. Ало? Да. Спрете звука на телевизора. Спряхте ли го? Ало, Крум Христос, спряхте ли те да звука? Аз съм експерт по проблемите на природния газ. Добре, кажете. Имам въпрос към господин Филипов. Да. Защо нищо не направи за изграждане на Чиренското подземно газохранилище, а предпиля толкова време и се пише за голям патриот, когато беше изпълнителен директор Чирен. На... Кое не съм направил? Чирен. Ами Чиренското... Ще му отговоря веднага. Да, слушайте, господине, директно ви отговаря. Господин Христов, 97-ма година аз за една година съм направил за разширение капацитета на Чирен два сондажа. Два сондажа за разширение на капацитета. Забележете, след мен... За 16 години е направен един сондаж. Значи в условията на това няма на 97 година права два. За 16 години е направен един и за следващите 4 години до днес вече 20 години е направен още един. Сам преценете, не съм ли се занимавал с газохранилището, нали, бившето находище Чирен, което го откриха 62-а година. Аз го помна, когато го откриха и го запалиха. От нашето село, от Ломско, сме ходили сутрин да гледаме за ревото. За една година аз направих два сондажа, за следващите 20 години два. И в коя година? В най-големата? 97-ма в кризата, да. В нямането да. И в банкрута на България тогава. Така че не сте запознати, просто питайте, питайте, ще ви се каже. Това не е вярно. Аз просто да ви кажа, че тръгнах да правя не само Чирен. Аз направих за година, вързах и южния транзитен газопровод, направих и един първия лупинг за Турция, който за първата година е първия лупинг за една година, втория лупинг е правен 15 години, третия лупинг 3 години. Така че... Добре, доволен ли сте, господин Христо? Не, не съм доволен. Защо? Аз съм първият директор на Рестигасчиден и това, което говорите е с глупости. Вие трябваше да изградите Чиренското подземно газохранилище да има полезен обем 2 милиарда. Вие пропиляхте това време. 2 милиарда не може да се построи. Как не ви е срам? Вие не сте никакъв патриот.
Вие пропиляхте това. Аз мисля, че темата все пак е външна политика. Вие сте просто един неграмотен човек и толкова. Добре, а между другото да ви питам, господин Филип, както се казва, добре, че дойдохме на тази тема. Защо не се газифицира България? Няма ли по този начин да решиме много проблеми с електрическия ток, с отоплението и така? Екологията. Просто имаме едни спомени от Истанбул, който го газифицираха за година и половина и паднаха цените на всичко там, от тия режийните, за топла вода, парно и така нататък. Що? Господин Сулаков, за да се свърши нещо в една държава, трябва да има качествено, грамотно управление. Грамотно. А има ли умисъл с това, че не се газифицира? Не. Не. Безхабери. Просто ние вървим, дето вика, на самотек България. Ние сме колкото Истанбул сме България. По-малко сме. Да. Ние можем за две години да се газифицираме тотално. Те са 16 милиона, ние сме, дето вика, 5 и по-малко сигурно вече. Вижте сега. Значи, нашата държава от 89-та, не говоря при това, си върви, така, на самотек. Спокойно, нали, поддържа се стабилно управление, извърши се грабеж, нали, наречен приватизация, разпределиха се, деца вика, ешелоните и паричните потоци и оттам нататък всичко върви, за съжаление, към упадък. Никога не е мислено тук да се извърши някаква мащабна, нали, даже и не мащабна газификация. Частни фирми се опитваха. Да не би пък това, че една частна фирма, известна тук, голяма, която имаше проблеми напоследък и с руснаците, и с нашето правителство, и просто зависта на много българи, които... Не е завис. Да. Вижте, тази частна фирма, тя не е толкова частна, защото това са подставени и руски фирми. Ясно, да. Руското име, нали, Овъргаз, това са и руски фирми, те са няколко... Те имаха назначение, първо се промъква в България от 91-а, след това 95-та правят Top Energy, за да влияят на цялата държава, на цялата промишленост, да я контролират, да я спъват, да я манипулират, да я ограбват и така. Това се може ли сега, както гласи рекламата на Овъргаз, ако поискам аз да ме газифицират тутък си? Вижте сега, пак... Не, става въпрос технически, може ли? Да отиде един обикновен семейство или кооперация, къща и да я газифицират. Овъргаз са в упадък, тъй като... Добре, няма значение фирмата. Не, чакайте сега. Може ли някой да ни газифицира? Едно е да се приказва. Обедняха вече, тъй като на 31 декември 2015 бяха изхвърлени вече от Газпром. Господин Филип, технологически възможно ли? Оставете Овъргаз. Много е сложно вече. Да. Трябват пари, трябва съответното селище да бъде закачено. Тоест не може едно, трябва цял квартал и така нататък. Не е толкова лесно, може да се приказва, трябват средства, но пак България е в упадък. Не може да се направи. Тук не съм съгласен с тебе. Айде хубаво. Спрямо какво е в упадък? Спрямо 97-ма година, спрямо 70, значи така не се приказва. Спрямо Европа ние вървим да си като посока. А тя Европа е цъфнала. И нямаме... Европа е цъфнала. Айде хомо. Добре, момент. Нека да завършим с Истанбул. Господин Желев, новия кмет, обеща нови промени. Там много ми дойде смешно, че ще да забрани клаксоните. Та малко така... Това му е проблем. Голямата работа, но... Дали ще може той ислямистите, тъй като има наложен един ислямистски режим там, искам акцизи, сурови акцизи на алкохола, забрана за късни забавления с този голям хубав град. Дали ще може да се пребори имам Оглу с това според вас? Много ще му е трудно, първо защото Общинския съвет... Общините, има, Така. Второ, той обеща, че ще изкара наяве всички Далавери на предишното ръководство и един ден след това, особено за служебни автомобили, в момент, когато Ердоган дава нареждане да се пести икономии, да не се харчат валута за излишни разноски, командировки, автомобили, пищни тържества и така нататък, той разкри как генералният секретар и неговите заместници са живели в такъв лукс и разкошество, макар че догмите на исляма, знаете какви са. Както са си свикнали те, да. Те са салтаната, да се покаже. В Турция умеят да живеят. Същото. Богатите хора умеят да живеят. Показност, да такова. И подадоха си оставки. Наистина, тук виждаме момент, когато той получава за втори път удостоверението от председателя на окръжната избирателна комисия,
че става кмет. Сертификат. Сертификата. Да. Мазбата е на турски. Да. Мазбата, това е вероятно стара арабска дума. Защото е много неприятно в 11 часа да ти кажат, тап, алкохол не се сервира. Там е така в момента. За съжаление. Както е тук шума по плажовете. И тя изчезна скъпа. Но иначе курортите, вижте колко са коварни. Курортите, където привличат чуждите туристи, където и тече валутата, там може цяла нощ да пиеш. Ма и при комунизма го имаше. В казино това не оттаре може да влезе в България. Обаче в Истанбул... Това лицемерие. Йок. Лицемерие? Да. Още няколко думи. Над него тежи заплахата да бъде даден на съд, да, заради това, че напсувал областния управител валията на град Орду. Там, знаете, на летището на Випаста на едно меле. И тук повтарям за трети път. Вие поне сте филолог-османист, ще разберете. И правя аналогия с танковата касета на Петър Младенов. Да. Подобен случай, драги зрители, едно към едно. Ние показахме в едно друго предаване преди две седмици как е манипулиран звука чрез две програми и това беше доказано от бивш служител на тия служби, дето контролира ЦРС-тата, подслушването. Вие ще го разберете най-добре. Баситлик е казал за поведението на валията. Простотия. От басит, баситлик. Манипулираха го и го изкараха и тлик. Кучешка работа, махнаха накрая лика и остана ит, че казал псе на валията, което наистина... Което нито е псовня, да кажем. Е много да, е обидно, да. У нас, например, казал, могат ли да те осъдат за това, че ти кажа, ти си куче. Мръсно говедо или мръсна свиня, нещо подобно. Така. Даже три дена преди изборите, валията, независимия валия на града Орду, се обадил на Ердоган и му е казал, ние сме напълно готови да дадем оплакване с адвокати, с доказателства на прокуратурата, да започне разследване. Сега ли да почнем или да изчакаме резултата? Ердоган му казал, чакай, нека да го изберат и тогава ще го ударим. Както мене ме удариха 99-та година военните. Това са дословни думи. Така че нищо чудно, но ако започне съдебна разправа, да знаете, че ще има страхотна реакция в цялото турско общество и в чужбина. И в чужбина. Добре. Неминуемо. Кажете, архитект Богданов. Мисълта ми е следната. Вие виждате ли, че на Балканите си живееме бамбашкани? Както каза господин Филипов. Не си живее лошо. Не. Не си живее лошо. Вие сте точно като вчера тук Румен Драганов ту псуваше туризма, ту го хвалиш. Това господин Драганов много прав. Има друго нещо, което ние трябва да си даваме сметка. Турция върви към тежък, тя има тежки разломи в обществото турско. Тежки разломи. Значи, те са и културни разломи. Та интелигенция, която е в Европейска Турция, в крайбрежната, тя няма нищо общо като култура и бит с това, което е в центъра на надолу. А надолу крепи Ердоган. Разбира се. От друга страна, кюрдите. Съвсем друга история. Турция, тя де-факто е фрагментирана страна, просто държи по силата на държавната, нали, организация като една страна. Това не е една страна, това са различни култури, различни хора. Вие ще видите какви интересни... Аз там споменах тук, когато казахте съюзник на НАТО, нали, господин Филипов. Дедете забравя, че Ердоган унищожи черния офицерски генералски корпус. Процесите в Чорво вървяха в затвора, там са субати хора. Включително и познати на мои близки. Да. Патриоти, европейски ориентирани, евроатлантически генерали, офицери, те са осъдени и са там. Ще устиска ли господин Желев Ердоган до 23-та година? Сега, ако здравето му позволи, разбира се. Телеграфно най-новото. Да. Заместник-председателя по пропагандата и медийната политика на партията на Джи Бостанджа буквално взриви медиите вчера, когато каза, че започва основна рехабилитация на модела на президентската република, приет миналата година. Днеска излезе информация, че заместник-председател на партията по кадровата политика и по провинциалните структури, организационният секретар фактически, започват проверка персонално на всички областни и околийски ръководства. Което ще направи и нашия Борисов.
И вижте каква паралелни неща става тук, да. Преди изборите, той започва, смята да го направим преди започва изборите. Ревизия и сензацията е, че вече е определен, в кулуарите се говори, че за нова реорганизация на финансово-икономическия блок, който беше създаден само преди една година, за да бъде сложен там начело, зет като мед, Берат Албайрак. Да, но ще ето, бъде сменен за това със слуховете. Западните финансисти казват, че с 200 евро, примерно, които са европейски евро, в смисъл, където са в Австрия, може да ги похарчиш за дадени вид стоки, в Турция можеш с 100 евро повече да купиш. Разбирате, т.е. Турция в момента е страшно изгодна за туризма. Пакал, тя затова привлича толкова много туристи. Е, че тя, да. Тя има разлом в държавата. И ние страдаме от това. Ние значи, страдаме Турция от това. В момента ни прилича това. Бе, пи разлоби. Извинявайте, господин Богданов, Турция, тя винаги е имала разломи. Тя тази държава, ако нямаше разломи, не нямаше... Не оставиха това, което ни е... Значи този евроатлантически елит, който е изграден от времето на Татюрк, те не го оставиха да води държава. Ако сте чели Орхан Памук, който е един много така, даже бих казал, точен наблюдател на ставащото, и е много важно, че е млад сравнително, независимо, че е новелист, той го разказва това за вътрешните мотиви на турската душа. Турската душа понякога е мазохистична. Разбирате ли, да. И за изтока. Да. Османската империя, Османската империя оставила неизличими отпечатъци върху тази душа. Самият, обаче от друга страна, не става въпрос за комплекси, не ме разбирате. От друга страна, там дори най-обикновения ваксаджия живее с чувството, че е наследник на империя. На империята, това е много важно. У нас всичките сме с чувство за малоценност, докато те имат... Които ние сме на по-голяма да, империя наследник. И, това, и този разлом, който казвате, виждате ли докъде докара? Иначе никой не вярваше, че може да се извоюва такава победа в Истанбул. Ами, децата са горят по естествения си и то дойдоха, представят, това ми напомни Балканската война. Когато са идвали от цял свят да се бият на фронта там, от цял свят дойдоха да гласуват в Истанбул. Върнаха се хора от къде ли не, за да победат. Защото това... Това които... кога може да направите тази мобилизация? Вижте, това са хора, които говорят турски. Това не е разлом, това е обединение. Не, напротив, разлома е на тази част и е надолу. Желев, кажете бе, тук е нашия спор. Само да довършвам. Да. Турция ми прилича това, което беше Украина преди всички тия карашът с Мегдана. Там имаше две общности, които в края края се видя, че така иначе не могат да Украина е изкуствена държава. Креше да сравнявате с великата... Какво е създадено? Бойко Борисов дори он ден говореше за Велика Турция, Велика Албания. Само ние не сме били велики, той твърдеше тук. Ама ще станеме с него, кажете. И сега една сензация, драги зрители. Предполагам, че ще възбуди интерес на фона и на всичко, което се говори за инвестицията в Volkswagen. Путин и Ердоган са обсъдили графика на строежа на атомната централа Акую. Първият енергоблок обещава твърдо ще заработи 23-та година, 100 годишната. Турция е извоювала правото да бъде поддоставчик на много строителни материали, на инфраструктурата, без ядрените материали. Това е записано. И най-важното, което е Ердоган в Осака е говорил с Абе, министър-председателя, и му е казал, слушай, браток, ние по принцип подписахме рамково споразумение вие да построите атомната централа втората в Синоп. Няма да бъде. Синоп. Синоп на Черно море. Да, да. Обаче казал, заданието, което ви дадохме и физибилитето, което ни пратихте, не отговаря нито на цена, нито на технологични условия, безопасност, финансови показатели и така нататък, или си преработете офертата в съответствие с нашите изисквания, или считайте, че договор за Синоп няма. Това е. Между другото, искам да ви кажа, че Турция заложи на японски фирми за много важни строежи и не сбърка. Аз тук и предишния път казах, вместо да се играеме с тия обществени поръчки, да се хванеме с японски фирми, да ни свършат тук всичко. Стига сме си играли на турски, на гръцки, на какви ли не, тук измислени смесени фирми. Да, кажете, вижте, аз пак ще вметна, че преди 20 години от щатите предлагаха до 100 милиарда долара да инвестираме в България. Не да ходим да търсим някой си. Ние тук не сме организирани и всичко е предразположено към ограбване, към окрадване и така да. Пари, ние милиарда, ние не инвестираме. Сега,
Като заговорихме за атомна централа, с ваше позволение, ще направя едно отклонение. Днес е 30 юни, навършват се 45 години отпуска на първи реактор в АЕЦ Козлодуй. 45 години работи този реактор? 6... Не, те ги спряха преди 15 години. Ага. Първи реактор. Да, първи, верно. На 30 юни в 6 часа и 54 минути тръгна, аз бях на смяна. Вие го съобщавате като Чернобил това. Защо? Не, ще годиш. Аз бях на смяна да. И искам да поздравя всички, които са живи. Защото много от тези, с които работихме, не са. Които са живи, да продължават. Да са живи и здрави. Да са живи и здрави, дето се казва. Ама, и да мислим, за развитие на други полезни дейности. Смятате ли, че има бъдеще атомната енергетика у нас? Вижте, атомната енергетика се развива в този вид, в който я познаваме, трябва да изчакаме, трябва да претърпи промяна. От тези реактори, които ги доставиха за, нали, това е грешка, това не искам да говоря за други квалификации. Не, моля ти се. Това са стари реактори. Чакай. Това са стари реактори. Вижте сега, нови, вече има нови технологии, дори и ядрени, при които. Ама работят, бе. Чакай, стари били. Едно е да работи и след това. И след това да търсиш ядрени складове, хранилища за отработено гориво, което трябва да го пазиш 1000 години и така нататък. Друго е, тези реактори, да речеме новите, да се използва едно гори, след това се прехвърля на друг реактор и така до изчерпването и ликвидирането. Да, това са стари реактори. Но ни вършат работа. Сега, ни вършат. Това, че ако не ги използваме, нали ще загубим много пари. Има последствия, бише сега. 2 милиарда. В Белене не бива и да се говори да се прави централа. Най-много един реактор да се построи от тези, да се сложи в Козлодуй, другия да му търсят някъде да го продадат. Има вече нови технологии, а има освен това и неядрени технологии, които ще задоволят потребността на човечеството. Но всичко това ще вземе. Господин Филипов, приказвай си. Чакайте, Богдан, спокойно стане. Ако искате, лати сънете на моето място. Не. Вие се опитвате да водите предаването от половин час. Кажете това, обаче повече пари ли ще труда? Вижте сега, има последствия. Да. Какво значи един реактор след това да му, нали, да работи примерно 50 години и след това 1000 години да при 100 човека да го обслужват. Добре, да, новите нямат ли такива последствия? Нямат. Това кажете, да. Защото вече използваното ядрено гориво отива за използване от друг вид реактор. Разберете? Т.е. на втора ръка да, го използват. Подобриха се вече технологиите, промениха се и така нататък. Убийствено, сега от 10-12 години ние не изнасяме горивото. Руснаците, нали, беше спряно връщането на отработеното гориво, това е голям проблем за България. Къде го складираме? В Козлодуй го складират, дори един байер там, че го преработват, но за малка България е голям проблем да натрупваме такива големи ядрени отпадъци. Но не ми ли прави впечатление, че и в няколко групи такава хора българи, които много са ларш към държавните пари, искат да купуваме най-скъпите самолети, най-скъпите реактори, без да питат откъде ще ги вземем тия пари. И сега, за най-скъпите самолети, аз пак мисля, че преди няколко месеца с вас говорихме тук, че преди 20 години, не по-малко от 20, че ни беха, американци ни бяха предложили подарък 18 F-16. Подарък. И тук е един генерал, нали, който е за него официална партия. Михов, какво? Провалиха това. Сега, разберете, ние трябва да спрем с това лъкатушене, да ликвидираме този руски модел на съществуване, тъй като той е опадъчен. Тук, нали, една каста, една глутница съществува, богате и така нататък, но тя не води държавата към развитие, към прогрес. Ние затъваме. Ние трябва да най-после да се определим, да си напишем и конституция, да си въведем правила, закони, ред, отговорност, справедливост и нашето общество се промени. Ние се обезлюдяваме и се циганизираме. Виждате, 2-3 милиона качествени образовани българи са навън,
Тук се възпроизвежда циганията, ние се циганизираме. Трябва да говорим все пак откровено, няма какво се заблуждава. А има ли мафия енергийна? Как ще да няма? Добър. Как ще да няма? Аз на времето спрях Топ Енерджи, което го бяха създали, за да ни покорява, разтури го, изпъди ги. Подписах някои договори, които по-късно ги денонсираха. България загуби между 2,5 и 3 милиарда долара от предсрочното денонсиране на мои как договори. Как сте оцелели ги? И Павлов, и Луканов ги застреляха. Само вие оцеляхте. Да не би вие да ги застреляхте. Аз никога не съм работил за мафия, за лични интереси и така нататък. Който се е допрял до енергетиката, загинал. Там се знае кой ги е убил дори. Даже и изпълнителите се знаят. Техни хора са си. Но, пак ви казвам, аз съм работил за държавата, никакви лични интереси никъде не съм упражнявал. Никъде. Това го робиха с години. Чакайте, че може да се наредили един след друг да ви атакува. Добър ден, заповядайте, ало! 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 Да! Добър ден, господин Сулаков! Добър ден! Говорете по-височко малко! Искам да кажа едно-две изречения. Да! На вашия уважаван гост, господин Филипов. Да! Него го слушам много често, не само при вас, ами и в други медии. Глупост. Той е твърдо убеден, че за всички незгоди в България е виновна Русия. Ирис. Нека да му дадем един F-16 там с ядрено оръжие, да? Изпратим в Русия, да ликвидира Русия, да ликвидира и Путин, и тогава при нас всичко ще... Виждате ли как разсъждава? Благодаря, госпожо, как разсъждава българския народ. Той не обича такава пряка пропаганда. Не, разбирате ли, да? Българския народ обича Русия. И това трябва да си бият главата и да престават. Това е резултат на сляп. Да говорят русофобски и антируски. Това е резултат на сляпа пропаганда и на дезинформация. Това е факт. Значи аз, когато обичам жена ми, мен не ми трябва доказателство. Ако ви изневерява, идват да ви казват, вас не ви интересува. Това е истина. И ще ти кажа защо я обича. Да. Защото руснаци са наши духовни деца. Те не са се пръкнали от нищото. Ние сме им дали азбука на тия хора. Те са инкарнация на българския дух. Те и македонците са. Цар Борис, когато е казал някои приказки за Русия и за Германия, това трябва да си го разберат всички. Ако всеки, българин я разбере какво ни е сторила Русия, как ни е експлоатирала, използвала и ограбвала. Не, ни е освободила от Турция. Не ни е освободила. Тя е победила Турция благодарение на помощта и на България. Моят дядо, дадох интервю преди месец и половина, два месеца. Ето тук да ги слушам. Русия ни е освободила. И аз съм голем русофил, като генерал Колев. Русия е... Генерал Колев, кой е казал? Бог ми е свидетел, че съм призателя на Русия. Но и какво правят казаците в нашия добруджа? Айде малко сега кротко. Вижте, това са обективни факти. България обича руснаците и Русия. Точка по въпроса. Не, това не отменя това, което сега казва Филипов, че Русия не играе мръсни номера, това не го отрича. Как да не играе? Не прекъснато. Кой го отрича? Никой. Но ние трябва да се съобразим с това факт. Как се съобразява? За какво? Трябва да се съобразим. Защото... За какво? Ние не можем да ставаме някакви други При всеки договор се търсят възможности да те ограбят. Ма такива са. Някой подрича ли го това? И да те изнудват. Ма някой отрича ли го? Ма те го правят не само срещу нас. Ма моля ви се, какво търси... Русофобията по този начин нищо няма да свърши. Ма моля ти се, да те изнудват. Мен са ми, в Москва са ме заплашвали, че ако не ги слушам, ще спрат газ за България. При което аз извадих GSM-а, казах, спирайте газ за България, аз ви спирам транзита през България. Те това не го бяха чули до сега. Точка, няма да продават 17 милиарда, вики ми ваше ви уволнат. Точка. Непрекъснато търсят да те избутват. Ако и не само срещу Русия, и с Америка трябва да се държиме тега. Какви роби сме били ние на Турция? Потъха глупостите. Какви роби сме били? Как да не са били, бе? Моят дядо. По-тихо. Има неща, които имат граница. Аз се изкажа. Няма турско робство. Мой дядо. Минава някой граница. Това някой го...
кръстил турско-русо. Той някой бе, Вазов ли е някой за тебе? Вазов за тебе е някой. Имало турско владичество. Айде, моля се. Моя дядо. Тебе са били владици, бе. Или митрополити са били. Моя дядо. Айде, хубаво. По-тихо бе, по-тихо бе. Вижте сега. Ма чакай спокойно, се изслушваме. Моя дядо. България, ако не беше турско дробство, е 40 милиона. Моя дядо. Моята е била 6. Е, какво сега? Няма сега. 34 милиона население губиме. И ти ще ми обясняш няма турско. Моля ви се. Моля ви се. Моя дядо на майка ми баща и... Бели е бил, къв е бил? Бе. Бели е бил, бе. И не бил Раян. Абе, млъкни бе. Няма да бъкта. Раян е бил, не бил бей. Спокойно. Кажи бе, Васко, кажи. Моя дядо... Е бил бей. Моя дядо на майка ми баща и казва се Петър Митров Търкалянски. Да. Когато Ботевата чета слиза на Козлуйския бряг, моя дядо е роден 1854 година. Дядо, не прадядо. Първата вечер Ботевата чета отсяда и преспива на неговия чифлик Петър Митров Търкалянски. Изяли са му 6 овце, 200 човек са били. Дядо ги е посрещал, дядо е имал 700 декара земя, 1000 овце има в чифлика. Спи първата вечер, Ботевата чета, никой не говореше доскоро за първа вечер, обадих се на Стойко Стоянов във Фактор, казах, имало и първа вечер, дядо ми ги е посрещнал. Дядо ми след това е бил на Шипка, е бил и опълченец другата година. Но една година от Ботевата чета до Шипка, никой не го е потърсил да го пита, абе Алан Коло, ти кого храни тук в... село Базовец срещу Бутан. Там е бил чифлика. Защо трябва да го търсят? Кой да го търсят? Значи не е имало робство. Турско робство. Понеже не са. Ако имаше власт, която да е толкова зрадила. Точно обратно да се говори, че никой не е обърнал внимание на тази чета. За пръв път чувам аз, че някой ги е посрещал и ги е нахранил. Това, ако вие го съобщите на... Това ще е сензация. Дядо ми след това, дядо ми цял живот е бил... А никъде не се съобщава тази подробност. Дядо ми цял живот, това, кой има интерес да обяснява на български народ, че па не е бил... Ма не бе, на историците го обяснете, защо на български народ. Цял живот дядо ми е бил... Това е, значи русофобите ни обясняват, че няма турско робство. Това е опорна точка. Цял живот дядо ми е бил окръжен съветник на град Лом. Той е историческа личност. Ние се отплеснахме, да извинявайте, но дайте да пуснем зрителите. Ало! Ало! Питката с руската империя. Ало! Да! Добър ден! Заповядайте! Абе, може ли той е Филип Луф, той е примат, той е фес, мръсен, гнус? Абе, моля ви се, дайте да обиждате. Казаха, че сте фес. Добър ден, ало! Феса идва от Марокко, от град Фес. Няма нищо това. Ало! Добър ден! Добър ден, казвайте! Ами искам да кажа за един въпрос на вашите уважаеми гости за Македония. Да, ето е интересно. Да. Ето, в Македония се проведе референдум посредством името, смяната на името на Македония и за влизане на Македония в Европейския съюз и НАТО. Обаче референдума не беше легитимен, защото нямаше 50%, а беше 37%. Как така стана от това правителство на Зоран Заев чрез допитване на референдум и те вкарват Македония в НАТО и Европейския съюз? Просто тук македонския народ е против влизането на Македония в Европейския съюз и НАТО. А правителството взе решение точно обратното, да влезат в НАТО. Моля вашите гости да кажат няколко. Това е, да, това е технологията на избора там. Аз не знам сега точно как са законите на Македония. Вие знаете ли, Богданов? Значи аз друго нещо знам, че на Божидар Димитров част от праха беше разпръсната на Македония, когато бъде. Тук е, да, след малко ще кажем няколко думи за Божидар, само да пуснем още един зрител. Добър ден, ало! Господин Солаков, Василев се обажда. Кажете, Василев. Да е жив и здрав господин Филипов. А, така. Да е жив, това е човека, който смее да говори така открито направо и реално за България. Реално. Аз ще ви кажа, аз също съм русофил. Аз съм русофил на Висоцки, на Солженицин, на Сахаров, а не на Ленин, на Сталин, както този Богданов. Да вземе да се скрие малко, господин Богданов. Господин Богданов, слушай. Ама не е казал, че е на Ленин, бе. Той... Слушай, господин Богданов, господин Богданов, аз тръгвам за София. Вие тръгвате с лека кола от Плевен за София. И на Червен бряг, примерно, някъде аз ви дигам и вие взимате на автостоп. Вие заради мен ли сте дошли?
А? Или за автостоп си ма взимали. Ами ако има едно дърво и минава и дървото ви пречи, нали ще го отместите? Вие да не си утрите заради дървото. Какво се прави? Русия си е бършала нейната политика, която си пази интереси и ние сме намазали. Ето ви един груб пример. Е, намазали сме сега. Ето вижте па вие как го тълкувате. Ние като... Да. Като някакви стари такива мошеници сме намазали нещо. Чуйте. Ами ние тук обяснихме, че пет века ние се готвиме за тази дата. Априлското въстание за мен е номер едно на България. Априлското въстание. Ние какви са думите на главния апостол на Априлското въстание, да ги чуят всички българи и да престанат тия глупост? Чуйте ме, няма да... На Бенковски ние издирихме главата, къде е погребана. Няма да чакам. Тихо. Богданов, слушай. Бенковски, кой е казал, когато е видял пожарите над Панагюрище? Кой е казал апостола? Слушай. Аз казвам, отвори в църцето султаната Карла Лютерана, която никога няма да зарасне. Но това е по-важното. А сега казва, Русията нека заповяда. Това са думите на апостола на Априлското въстание. И вашите неща просто може да си ги приказвате на който си искате. Но българи има някои неща, които не подлежат на коментар. В Македония живеят българи, руснаците са освободители, няма да бъдат. И за нас е ценна единствено нашите национални интереси. Ние ме интересуват руснаци, ни американци, ни турци. Добре, Кирчо, кажи сега си ти. Сега слушайте сега, само за един пример и почувствам. Да. Примерно, Бая Сан, много беден човек, но живее на една улица и среща Бая Хмет и му вика, ти знаеш ли, че аз имам до мен асфалт, вода, ама ток редовно, ама всичко изрядно. И как така бе при нас такова? Ама аз живея на улица на кмета бе. А? Кмета живея до него. Ама не мога, не мога да ви разбера, господин Василев, какви притчи ми говорите ви. Войната между Русия и Турция, те са 14-13 войни. Така че да има много здраве, господин Богнов, да вземе до малко да помисли, когато говори. Всичко добро. Добро е, добре. Не се ядосвайте. Тук много хора запалиха моторетките. Е, трябва бе, малко емоция трябва да има. Но и Василев не е прав, а пък и Богданов не е прав, а пък и Филипов не е прав. Ама сега, ако почнем да спориме на тази тема, ние сме международно предаване. Добър ден, заповядайте, ало! Добър ден, господин Сулаков! Добър ден! И на вашите гости. Искам да ви поздравя за вчерашното предаване. Как хубаво натрихте носа на професор Алтънков. И всички... Да, и само това, съжалявам, че имаше малко време за зрителите. Толкова беше разгорещен там спора, че просто с интерес гледах и ви се възхищава специално на вас. Сега, искам да кажа друго. България, в историята на България са дадени хиляди, десетки, може би стотици хиляди жертви за свободата на България, за съществуването на България, за защитата на родината България. Не може избирателно да се... моя поклон пред жертвите на, както казват, на комунистическия режим. Малко се съмнявам в тия високо такива... Цифри, да. Значи имало и други жертви. Не може да слагаме на пиедестал само това и само това да се говори. А другите жертви... Кои са другите жертви, ме госпожо? Кажете ли, сега сте приказвали така безотресно. Кои са другите жертви? 800 секретар Билицев бит от комунистите между 23-та и 25-та година. Това са другите жертви. 800 общински секретар Билицев, кметове от 3000 общо в България. Това са другите жертви. Ще ми разправите за други жертви. Тая мръсна комунистическа пропаганда е била разцепила българския народ. И ние осъщаме... Какво беше? Моля ви се! Спокойно. Жертвите, съвременните жертви! Вие чували ли сте от това, което ви говоря? Комунистите от 23-та до 25-та година без атентата избиват... Не, чакайте, Богданов, спокойно. Вие саботирате предаването сега. Хората си говорят, а вие искате да ги прекъсвате. Защо? Нека да знае. Ими аз ще ви прекъсвам вас. Не сте прав тук за това. Имаше терор, бял терор, сега вие искате да го знаете. Как да няма? Има гражданска война. Както искате го наречете. От 3000 избиват. Много ми е интересно. Вижте как се менят и зрителите. Когато им уйдисваш, смисъл като говориш така, както те мислят, и за им ставаш мил и драг. Същата тази жена ще ме изяде друг път, като говоря за... срещу нейната теза, нали, в нощи, защото Салтънков и с тук гостуващият
Аз се пропомням. Да, имаше доста. Румен Драганов имаше доста оспорван, бих казал, монолози, диалози, трилози. Когато Алтънков призоваваше да мразиме комунизма, той, например, си негово разбиране, обаче да каже младежта да мрази. Не може да се мрази. Не може да се мрази. Тук и много правилно стана диалога тук, че омразата, независимо на кого и как, няма да не спаси от тия тук скандали. Не, тя е вредна. Тя е самоубийство. Сега и при Филипов има известна омраза към руснаците, може да са го прецаквали. Никъде не съм прецакван. Не сте, на мен са ми предлагани десетки милиони долари за джоба ми. Никой не ме е прецаквал. Добре. Никога. Тук и оператора се смее вече. На мен са ми предлагани само и само да тура подпис, да се съгласа. Актьор сте, Филипов, вие наистина сте актьор. Второ, не съм актьор. Второ. Аз съм се занимавал по времето на Съветския съюз с ембаргови доставки на Съветския съюз и много добре ги познавам и те ме познават. Точно така. Аз съм добре познат. Затова вие сте такъв интересен източник на информация. Никога аз не съм се заигравал с интересите на България. Който може толкова да ми подскаже, съм готов да... В момента какво ли говорят интересите? Сега. Изграждане на здрав съюз с САЩ. Ние по този въпрос нищо не правим. Ние в момента съществуваме с фалшивата история, която ни е писана от комунистите, ръководени от Москва. И затова и нашето младо поколение е манипулирано. Това са други работи. Не. Нашето младо поколение трябва да научи истината от 1879 година насам, как е България е комуникирала, как е манипулирана, как е лъгнен народа и наша държава как погрешно е развивана. Нашият утрешен ден зависи от съюза ни с САЩ. Ние това не правим. Ние се родим какво било Русия. Абе, хора, трябва да се изградим... Какво говориш ти, бе? Ти чули го оня ден в Панорама в събота? Беше американският посланник как лъжеше... Така, така откровенно лъжеше, че съюзниците тук ги обичаме. Човек, който води и в този момент иска да ни ударят 10 кожи човек, с тия самолет. Води гей парада, ето самият Филипов току-що ви казаха, че са искали да ни подарят такива самолети. А сега що не искат да ни ударят? Вижте сега, аз съм водил разговорите. А защо искат сега да ни ударят? Добрите съюзници. И сега и тук някой лъже и манипулира. Ето пари искат. Истината. И ги искат кеш. Чакай се, тук не са просто само за самолетите. Ама кеш ли ги искат? Вижте, пак да си дойдем на думата. Ние трябва да изградим цяла система за управление на самолети, на ракети и на боеспособни. За отбрана. Чакай се. Това не се коментира, това се пак е военна тайна. Какво искаме? Военна тайна. Военна тайна не могат да бъдат българските пари на данъкоплатците. Защо да не бъдат? Примерно, един въпрос. Айде сега. Кой взе решение за само самолети да няма ракети? Аз да попитах. Не, бе, има пълна боекомплектност, има и тази доставка. Говоря за наземно базирани ракети и морско. Вижте какво, вие много добре знаете, господин Филип, какво е офсет, нали така? Друго. Унгарците как успяха с уния Грипен да си направят цел завод на Електролукс, да им произвежда електрически уреди, да ги изнасят по цял свят, като подарък за това, че са купили Грипен. Ние дори не можем да си извоюваме тук на наша територия да се ремонтират тия. Затова огледайте от 30 години кой управлява и какви управляват България. Глутници, които ходят на избори, които са предопределени, след това. Тук се назначават министри, които са хванати кой от гората, кой е изваден от канализацията, неграмотни и седат и гледат само лични интереси. Добре. Това беше нашето развитие. Имаме зрител от канализацията. Разбира се. Да, добър ден, просто и неграмотни. Господин Орумов, ви от канализацията ли се обаждате? Както обикновено, естествено. Глухове си изпълзяват. Да, кажете. Ще ми позволите ли да влезе в лек диалог с Филипов, разбира се. Да, ами бих искал да го попитам дали правилно съм разбрал, че когато той е развалил сделката с Top Energy, България е загубила 2-3 милиарда. Нищо не е загубила. Покажи договора, бе. Аз ще ви покажа, не ви познавам. Ето, изважда ви договор. Дайте го, публикувайте го.
е дадено, мисълта ми е дали сме загубили заради това. Не сме загубили нищо. 3 милиарда. Това ми беше. Нищо не сме загубили. България е спечелила. Това нещо. Това нещо беше. Това беше пробутано за 98-ма година подписване на договор с данни, които ако ги бях оставил в този вид, България щеше да бъде поробена за 13 години от Русия. Поробена. Аз го елиминирах договора, ма вие не го знаете. Вие, руската пропаганда ви манипулира тук и ви лъжи. Руската вилъжи. Пропаганда, просто вие казахте, че след като сте спрели договора, България загубила 2-3 милиона. Така, милиарда. Аз за това ви казвам, съм ви разбрал. Чуйте сега. Ти си го казал. Чуйте, 2006 година, на 18 декември, Румен Овчаров организира денонсиране на мои договори, които беха до 2010 година. Там България не получава тия пари, България ги губи. Заради е такива участие на такива. Да. Е, Румен Овчаров, са нали го съдат. А може ли да ми кажете, кои са тия, дето произвеждат новите реактори, които горят другото гориво? Ами американци са за сега да ви кажа, мога да ви кажа. Да, защото след като имаме на склад толкова гориво, което те могат да отработят, не може да им го продадем. Американци и канадци, вижте, това вече във ход тук се водят разговори, да ви кажа, има представители, ние не се познаваме, аз мога да ви дам и документация дори. Аз го познавам. Защото... А, интересуваше, и последен въпрос, ако ми позволите, разбрах, че дядо ви е гледал бая овце. Абе, платиха ли го овце? Мисълта ми е, ако тръгнат османците на война, колко от тия овце щеха да му останат в къщи да си ги гледа кошарата? Сега... На въпроса ще сте изядени агнета. Вижте сега, не агнета, овце. Агнето тежи 10 кг, овцата тежи 50-60. Сега, предай ги в Народното събрание, ти ги платят, бе. Армия по пътя нататъка. Сега, там Австрия, да речем. Значи, дядо ми е в село Базовец срещу Бутан. Това на майка ми и баща ми. Другия ми дядо е на 15 км на запад, село Черни връх, където съм роден и аз. Те пък също са имали 600 декара земя. Какви роби са били тия, да ви питам? Нищо не са имали. Земята е на султана, има хора... 600 декара са били арендатори. Арендатори са били, това е. И са живяли... Добре, Орумов, добре, че ви слушахме. Добре. Филипе, по-спокойно, моля ви се... Дайте, не продавайте краставици на стари краставичари като нас тук. Турската тема, не влизайте в спорове, защото ще стане не дълга и кърва тук. Не са били роби, това е. Добър ден! Марк Твен е казал, че като е дошъл в Истанбул, е видел синджири с роби. Да. Добре бе, хубаво. Абе, ако ви питам, дори гладиаторите са били роби. Някой иска робите да бъдат като негрите. Ама защо те да бъдат като робите? Робството е различно. В нашите села не е минавал и турчин. Е, сега преди малко вчера твърдеха, че сме били под комунистическо робство. Значи робството има различни такива изявления. Да, кажете, ало. Добър ден. Добър ден. Чувам ви, предаването е интересно, обаче не трябва да се отричаме от Русия. Ние може да сме помогнали за освобождението, но много жертви сте дали и те за нашето освобождение от подигото. Точно така, и трябва да уважаваме тия жертви, да самият... Разбира се. Те са дошли да водят война за проливите. Интересно е, но от Русия не може да се отричаме. Има неща, които не са изгладени, но ми се струва, че всичко става под масата и затова се стига до тива неща. Сега ще видите, като отиде Тръмп в Москва до година, как ще изпипкат и нашите. Цялата кохорта ще изпипка. Има време от тогава. Между другото, господа, виждате как Цвета Караянчева е пратика там да се подмазва в Русия. Как изведнъж стана скандала, който изведнъж се намеси военния министър с самолетите бомбардировачи, изведнъж Света Янчева стана твоята приятелка, Любо. Света Караянчева, прощавай, стана специалист по самолетите. Каква е квалификацията на Цвета, че сме седнали деца вика да броиме за... Ами ето и тя ходи там да... Да броиме за човек. Не, чакайте сега. Ви па обиждате дамите. Госпожа, председател тя е една приятна дама, плюс това. Е наша гостинка е била тук. Тя е инженер като тебе. Каква и бих е, казал, че е патриотка. Аз съм уверен, че тя е патриотка. Много добре. Тук е въпросът, че Бойко е поставил задачата, като отишла там. Нещо, което е много по-проруско
Защото нали правителството го обвиняват някой, че се държи антируско. Това да поканиш руски специалисти тук на място да ти ремонтират самолетите е много по-предизвикателно, отколкото да пратиш в Беларус. Нали така, Желев? Като си помислиш така, значи правителството води проруска, а Каракачанов води антируска политика. Правителството води изключително точна пробългарска политика според възможността. Ето, а пак господин Богданов, който е гласът на правителството. Не, аз съм гласът на българската държавност. Аз как съм ми събрал сладури, сладури от три такива, бих казал, от три крила на мнението. Така трябва, затова сме. Не може да се говори против председател на българския парламент обидни думи, които ги каза. Не е редно. Против премиера също не, защото той е нашия премиер. Утре ще е друг. Разберете, няма тя не са венчани. Ма той е пръв приятел с премиера, се прави на луп тук. А вика, че изгледа от канала. Ало, добър ден! Добър ден! Заповядайте, да. Искам да поздравя, също ще поздравя само господин Филипов. Така. Това е истински българин и ще бъда много кратък, затова моля да ме изслушате. Този господин Богданов, той е един невръстеник и има нужда да се лекува. И още нещо, още нещо. Просто този човек първите 7 години му липса, той не е възпитан. Еми, другарю Богданов, изчакайте хората, не прекъсвайте другите гости. Антибългарски приказки не могат да се търпят. А от история нищо не разбирате. Абсолютно нищо не разбирате. Добре, и вие не сте много учтив, като ви слушам. Не, наистина не съм учтив, защото той не е възпитан. Аз се извинявам много, по принцип съм учтив, но този човек ми изкара от чорапите. Ето, има файда. Днеска диалозите са почти като в английското. А трябва да има малко живецбе, не може да се учтива. Ало, като в английския кралски двор, толкова са изискани. Добър ден, заповядайте. Господин Солаков, здравейте. О, господин Николов, внесете ред в нашия разговор тук. Първо, да приветствам вашите уважаеми гости, независимо в кое предаване. А, така, ето един учтив човек. Кажете, да. Обаждам се от 40 км западно от Париж. Ама, вие само около Париж се въртите. Няма ли да слънчасвате там? Ема, вчера и завчера бяха страхотни жеги, над 40 градуса. Днеска е по-добре. Добре. Под 30, подухва лек ветрец и аз първо искам да върна малко на основата, върху която стои това предаване. Да. Външно-политическо. Така е. Така. Господин Филипов, господин Богданов, господин Желев, това задръстване с рускоговорящи хора в Западна Европа, докъде ще доведе този край? Кой ще се смее най-накрая добре? Путин или американският президент? Всеки случай няма да е Макрон или Меркел. Защото това не е хич добре. Ние ги разделяме на три групи, без които задръстват тук Европа. А говоря за българските шофьори. Едните са гиртеци, руско говорящи, другите са четниците, деца са с българска регистрация, ама са от македонски происход, и третите са ушковци, от ушуаре и мишуаре. Това не говори никак добре за политиката, която води да водят големите фирми тук в Западна Европа. Какво е вашето мнение по това, защото нищо добро не очакваме да видим след някакъв... Ами вие, господин Николов, ние понякога сме спорени с вас и когато стане дума за нашите евродепутати, дали наистина защитават интересите на вас, шофьорите, които работите в Европа, и вие често пъти казвате, че абе, ние се оправяме, оправяме се, оправяте се, ама ето, без държавата да се намеси, трудно ще се оправите. Ми ние нямаме синдикат, господин Солаков. Я вие да сте чули в България да има синдикат шофьорски? Ами няма. Аз затова имам предвид, като казах. Ама защото се плаща, за да няма синдикат. Плаща се от страна на изедниците, те чорбаджи. Така е, обаче евродепутатите тя ги защитават, не ви защитават вас. Специален въпрос искам да задам към господин Филипов. Да. Господин Филипов, вие като енергиен експерт от доста години,
каква е ролята на Овергаз фирмата в България и трябва ли тя въобще да е там, като знаем колко години е изсмуквала пари и пари от нашия гръб. Добре, господин Николов, и аз го попитах преди малко и дори бях учуден, че той не вижда бъдещето на България като една газифицирана нормална европейска държава, каквато е дори Турция, която така дълго време няма да влезе в Европа още. Аз съм желателен България да стане една нормална държава с институции, които да контролират, да проверяват. И тогава фирмата Овергаз нямаше да се сува в този вид, в който тук дерибейства 20 и неколко години. Така че ръководена от Москва, дирижирана от Москва, съвет на директорите, нали, с председател от Москва и така нататък. Така че нашата държава не си е на място, нашите държавници не си гледаха работата. Ами като дава газа Москва, така ще не е господа. Дава, дава го, продава го 2-3 пъти по-скъпо. И тук се намират хора, които няма кой да ги преследва, защото са явно от едно кутило, от една господин глутница. Господин Женев, напоследък се говори за продажбата на това енергийното електро- и разпределителното дружество ЧЕС. Тук много хора дигат рамене напоследък, като казват, че фирмата Еврохолд, която я познаваме като застрахователна фирма, па застрахователните фирми знаете кои хора ги управляваха на времето. Не допускаме ли ние тази, бих казал, трансформация на онези трибуквени фирми, които на времето направиха първите си милиони от далавери с застраховките? Не ги ли допускаме на най, така бих казал, възлови места в българската икономика? Господин Слаков, вече... После ще го питам Филип, аз първо питам вас, защото това все пак е икономически въпрос. Това не ми е тема. Да. Не, въпросът, има ли нещо смущаващо, че премиера дига рамене и казва, аз не ме интересува, като вас. Не ме интересува не, кой... Не, не ме интересува. Не, не, съм... даде, той да. Каза, не, не, и той не да. Казва, не ме да. Интересува, той казва, аз не мога да се меся. В частна сделка, да, сделка. Между два субекта. Дига рамене и министърката, Теменушка, и тя дига рамене. Питат го за Доган, той казва, не мога да ви кажа. Абе, чакайте, нали, говорите за национална сигурност. Как така не мога да ми кажете, когато идват чужди инвеститори и не ги знаеме какви са? Много интересно, да. При първия фалстарт, Гинка да. Върбакова, се дигна шум. Да, до небето. Да. Тогава всички имаха мнение. Сега никой няма мнение. Сега много съмнителна тишина. Да, тишина. Тук там ми се показва само... И аз имам чувството, че Филипов участва в тази сделка, защото миналия път отказа да дойде да говори за нея. Сега ще го питам. Кажете да, господин Жене. Този легендарни Асен Христов, да. Какво ли вече не се говори за него? Да, ще кажа, за неговата Филип, връзка... познавате ли го? Не. Не. Аз съм го чувал, но не познавам. Е, как мога да не познавате? Човека ще купува цяло дружество. С дружество. Мафиоти, здрасти, не съм си правил до сега. Който бил да, работодател ето. На нашата любима Караянчева. Ясно, да. Караянчева като инженер спокойно мога да работила някъде. Това нищо лошо няма. Разбира се, разбира се. Но всяка снимка, направена някъде си, се използва в удобен момент. Да, и Цветанов го намесиха, и кой ли не е намесен. Обаче, оставете ги спекулациите. Мене ме интересува, защо по важни енергийни проблеми премиера се прави на тапа. Кажете, господин Филип. На тапа се прави. Аз вика, не се меся в частни сделки. Кажете сега, какво за пец на ктеви? Вие ли сте в тази сделка? Не. Ами кажете нещо да е. Аз до сега не съм участвал в приватизацията на една игла. Добре да е, ма не може да не познавате обстановката. Аз познавам много... Ама да, не искате по-добре. Да кажа. Ми кажете, не искам да кажа. Вижте сега, не дали да искам. Пак казвам, нашата държава трябва да се реорганизира и... да се изградат институции, които да работят и да пазват интересите на България, на български народ и така нататък. За сега всичко това е мимикрия. Клептокрацията е завладяла тотално държавата. Говорят за всички институции. Аз казах преди час време, че няма институция в България, която да работи нормално и да приключва даден процес с положителен резултат. Няма такава. Няма. Непрекъснато се говори, се лъжи, какви излишъци има ли това. Това не е вярно. Ние не се развиваме, ние западаме.
Ние не се възпроизвеждаме. Това са общи приказки. Нито имаме образование. Това са общи приказки. Аз ви питам конкретно, вие ми почвате да ми теоретизирате. Сега, в момента се извършват под масата разни такива преразпределения. Нали? Добре, да кажем за Ахмед Доган. Смятате ли, че е нормално, че му беше дадена така власт? Как ще е нормално? Да. Какъв е Ахмед Доган? Първо вземете го, поканете за интервю. Ма искат да го вкарат в учебника. Искат да го вкарат в учебника като жертва като на комунизма. Като нищо си го вкарат. Да. Агент Сава, децики и наколи още. Да ти дам телефона на човек, който го е вербувал и ръководил през целия му живот. Добре, бе, той е жертва. Мари Маринов, да. Падате, вербувате жертва. Ти си жертва. И манипулиран, и ръководен, и така нататък. И децика, знае се всичко за всички. Може ли една корекция? Да. Не го е вербовал Марин Маринов от Сливен. Да. А го е водил. А го е водил три години после. А вербовчика му е от Варна, от две кере служител. Толкова с когато е бил войник Ахмед Доган. Марин Маринов повече от три години. Много повече. А те са близки двамата с Доган. Даже Марин Маринов... Та смисъл такъв. Гледаме го, покани го Ахмед Доган на едно интервю и ще види, че няма да дойде. Ма никой, той се прави на Буда. Не се прави. Той е неадекватен от много време. Добре де, аз да. Нямам нищо против да се крие човека, има право на така от негово казал... име сега се правят какви ли не... ама напротив, той прави изявление. Оня ден във връзка с тази новата пристанище. Чули го или некой е преразказвал? Преразказвал, да. А така, за това става въпрос. Вие знаете, че цяла Варна трепери от една тройка, от един триумвират, където са разбойници според всички, а пък същото време държат авиокомпания тук, държат банка, държат застраховател, най-голямата застраховател. На тяхно име се казва най-голямата зала. Правят, когато си искат, ти праща самолет, когато ти иска, не ти България праща самолет. България заложник и съществува и се управлява по руски модел. Точка. И се управлява по руски схеми. Това е. Добре, ясно. Добър ден, Ало. Отказа, уважаеми зрители, господин Филипов, да каже подробности за Еврохол. Добър ден, Ало. Здравейте. Но, намалям в момента говора. Малко трудно се свързах с вас. Много поздрави на господин Желев. А може ли да сменим мъничко пак във външно политическо? Да, кажете, защото тук... Това са външни въпроси, защото става въпрос за външни инвеститори. Кажете сега. Да. Във връзка с Наим Сюлейманоглу, прочетах във вестниците, че турската страна ще прави филм. Сериал, да. Ще играе неговата роля. Малко да ни изясните по-подробно за неговото бягство и за заплащането на парите, за да... се го задържат турците. Добре, ще ви кажа много накратко, доколкото съм така свидетел на тези случки, даже имах така преки впечатления. Турските специални служби го така уговориха, когато е бил в Австралия там на някакво световно първенство и след това го изнесоха, буквално го изнесоха, нали така беше Желев? С самолет пратен от Тургут Юзал. Да, Тургут Юзал, след което започнаха да го размахват като пропагандно знаме, но за да му получат правата, спортните права, трябваше да дадат 1 200 000 долара, т.е. продадохме го доста добре, ако трябва да се говори за така трансферна цена, но пък тия пари се... бих казал, се оправдаха, защото Турция спечели с него две олимпийски и много световни титли. Сега в момента обаче никой не говори, че Ивет Лалова бяга за турски флаг. Сега дори пари не дават вече. Кой каквото иска, това си прави. Тогава поне държавата умееше господин Филипов да се пазари. Помна го лично Иван Славков. Някой дори го обвинява, че той е откраднал парите, но не беше верно. Кажете, господин. На тази тема само с две думи ще подскажа пък по-нататък. Вие бяхте този, помните ли, ноември месец 2012 година, когато в София Пресли беше ли БТА, беше представена новата предателска книга «Турците в България». Да, на Анатолий Къл беше там. Георгиев и Димана Трънкова. Да. Една красавица, нали? А лицето Георги Милков известен ли ви е? Журналист от 24 часа, да. А видете как върват по пътя на Наим Сюлейманоглу. Разбира се, няма да ги откраднат. Те просто ги канят с цветя, рози и скъпи подаръци. К-
като представители на българския туристически бизнес, вчера с господин Драганов, ако имаше възможност... В момента са така на гости. Там така... са по покана да рекламират... Кой? Вестник 24 часа. Ми то е... Турския туризъм с ангажимента, че като се върнат, всички репортажи, снимки, интервюта ще бъдат дадени, за да бъдат изкривени, изчистени представите за лошата Турция. Точно така, ама вие забравяте, че 24 часа е орган на Боянските сараи. Така се прави. Че той, ако не беше Ахмед Доган, 24 и Венелина Гочева, ще е отдавна да защо са забравени. Защо вас не ви поканиха? Да, да. Е, мене ме даже уволниха, когато почнах да пиша за Ахмед Доган. И това е практика, да, всяка година. Ма това идваш, се снимаш, храним те, всичко, което искаш, получаваш, но с обещанието, че като се върнеш... Еди, какво ами си? Така се прави. Нашия туризъм на времето така правеше. Канеш най-големите пера. Financial Times, Time там. Идваха тук, София Прес ги развеждаше. Ядеха, пиеха по най-хубавите курорти. Не им казвахме сега. Отидете и пишете. То е явно, щом се го поканил и го храниш. И в Кипър аз съм бил на такава обиколка. Да, така се прави по цял свят. Искаш пак да идеш. И казват, ако искаш до година пак и да те разходим, ние следим твоите публикации. Това е явна вербовка, господин Филипов. Лоби за влияние. Не да говори ко било. Ко било, било. Ние си имаме агенти на чуждо влияние, тук и руско. Дайте и турско, анкетата, и ако обичате. Ако и там обичате трябва анкета. Да ни е силата на действието. Поред вас, кой сега ще купи ЧЕС? Не съм следил новините в последно време. Чувам, че има тече някаква сделка, обаче не съм запознат добре. Енергетиката не е ли част от националната сигурност на България? Естествено. Абсолютно. Един купува ЧЕС, друг тецовете, трети водите. Да, ами, българското правителство какво прави по въпроса? Ами размотава се и не искат да послушат господин Симеонов, че те да се вземат мерки в това отношение. Значи трябва повече държавности, но от другата страна пък все пак частни сделки са. Значи този въпрос трябва да се уреди с на експертно мнение. Аз съм следя до известна степен нещата, но в подробности не съм добре. Ами, значи експерти трябва да си скажат по въпроса. Ами, мисля, че много експерти се изказват, но в край на краищата резултатът е този, който виждаме. Плачевен. Енергетик. 30 години в тази служба имам. Съвсем бяха други нещата и системата беше тогава много капала. Сега нещата се подобриха, а сега на кого ще продават и как ще продават, няма отношение. Не кажеш. Не съм в течение на тези неща и не мога. България ще спечели ли нещо от тия сделки ли? Дали ще спечели или не, не знам. Това са икономически въпроси, проблеми, които не мога да взема отношение. Държавата остави нашата промишленост да бъде само в ръцете на частния сектор, а пък не винаги има най-добрите решения в тях в полза на народа, повече за себе си. Това са неща, които само специалисти могат да кажат. Не е за обикновен човек. Не мога да ви кажа, докато не са минали всички проверки. Не може да се каже. Трябва. Има ли нещо гнило в тази система на енергетиката в България? Еми, предполагам, че има нещо, защото нещата не вървят добре в цялата държава. То не е само в енергетиката, навсякъде е така. Един купува ТЕЦ, друг пристанище, четвърти ЧЕС, пети... ТЕЦовете са най-големите замърсители. Знаете в Германия как се закриват и каква политика има. Тук обаче не се вземат никакви мерки. И освен това цените са много по-високи на ТЕЦовете, които са на въглища и замърсяват околната среда. Значи трябва да се синхронизираме с европейското законодателство. Не само това, да го изпълняваме. Синхрон има, но изпълнение няма, за съжаление. Господин Желев, вие споменахте в предишното си предаване в понеделник за прословутата сделка на Volkswagen с нашите две страни, т.е. конкурентни страни,
Какво е последното състояние на сделката, кажете? Миналия път беше продължение от започнатата осведомяване от 17-ти предаването. Да. Вие правилно, благодаря ви, че сте го гледали. Първи ние дигнахме пушилката, като казахме, че така наречения президент на президентския инвестиционен офис, той се казва Арда Еркут, е бил цял месец в Германия и благодарение на неговото посещение е първото интервю в Франкфуртер Аугемайне Цайтунг, което взриви Турция. И сега, ето част от терена в околия Торбала, това е на 20-на километра от Измир, пристанищен град, с силно развита промишлена и комуникационна инфраструктура. Имат летище, имат ДЖП гара, която ги свързва всякъде, пристанище добре развито и най-важно това, което виждате, са складовете на Опел върху 40 хектара, които са били действащи до 2001 година, когато там е бил Опел. Сега складовете са пълни с резервни части и към тях те подключват, т.е. Опел става част от групата PSA. Това е Peugeot Citroën. А Volkswagen ще произвежда Skoda и Seat. Да. Volkswagen е една от шесте най-внасени и продавани марки в Турция. Една от шесте. Това е председател на Търговско-промишлената палата в този град Торбала до Измир. Казва се Абдул Вахаб. До Измит? Измир. А, Измир, да, добре. Олгун. И той, ви си нямате представя каква рекламна, какво обработване на общественото мнение. Вие бяхте прави, че Ердоган вижда в това и малко спасение след погрома и след ужасяващите резултати за инфлацията и безработица, а това са 4000 работни места. Те за един работник правят събития, ако се открие ново работно място. Господин Силаков, на 19-ти, значи преди колко, две седмици и нещо, лично президентът Ердоган на 19 юни прие президента на Volkswagen Херберт Диис. Той са прави политика. Той и у нас тук, да? Беше прият от Бойко Майче, да, да. А ние направихме ли от това нещо? Не, нищо. Ние все по-тайнствени ставаме. Да, да. Ето това са терените, кандидатстват. Ви ги знаете много добре. Коджаели, това е Измит, с едно от най-големите пристанища в Турция. Това е вратата на Турция. Промишлено пристанище. Измир, не Измит. Измит, Коджаели. Да, Измит е до Истанбул. Да, да, бе, да, то е на пътя там, ето бе земетресението най-силно. Никея, точно така, точно. На мраморно. Да, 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 Никея, да. Ето това са складовете на Опел, 40 хектара. Всичко е готово. Тоест има една база готова в Турция, да, която евентуално Volkswagen може да се възползва. Освен това, господин Слаков, ви свършвам. Коджаели или Измит, там има най-голям производител в света за колянови валове на Volkswagen и оттам снабяват всички монтажни линии, резервни части на Volkswagen по света. Така. Да. Вижте сега, обаче оня ден Чехия, която, както казахте, вие ще се произвеждат модификации на Шкода. Чехска страна имаше едно официално изказване, беше тук цитирано от някаква наша агенция, че още се колебаят Volkswagen и по-точно чехите се колебаят. Да, защото Шкода е прави да, Volkswagen. Дали да изберат Турция, която като база всичко е било окей, като автомобилна промишленост, обаче е несигурна страна. Точно. Или дали да изберат България, която е европейска страна, нали, приятелска, съюзническа, да, т.е. още няма решаващо. Но вие сте прав, че аз изпомням, че когато Иван Костов стана въпрос за Син поток, той направи и положи усилия, верно безплодни, да спре Синия поток с една пропагандна кампания. Беше въвлякал и посланника ни господин Вълков там на атака на вестници. Дори мене ме наказаха и изгониха от Турция, че съм казал, че няма да стане неговия натиск и така нататък. Но ето това трябваше да стане. Вие сте прав. Това мълчание е подозрително и най-малкото би трябвало нашите специални разузнавателни служби да имат доклад по този филм. Ето вие го показахте да е отдавна на бюрото на премиера и той да е запознат, а не да чака да му западне отгоре Volkswagen. Да, да, и да взима участие. Господин Филипов правилно каза. Севлиево, да. Когато до сега да е направил пътека Дончев до Прага. До Прага, щом Шкода ще прави там. Абсолютно. До Прага. И така. Примерът, нататък. Който, аз го кажа на нашите зрители.
който не помни какво е Севлиево, затова става просто една малка все пак фирма. Те правиха хората фаясни, правят коли. Ме избягаха накрая. Отидоха в Румъния. Това, което каза той. Отидоха в Румъния. Система, и това е не, така. Продължават по инерция да произвеждат тия там фаянси, обаче избягаха общо взето. Господин Слаков, да. След този скандал, кога беше преди година и половина ли да бяха манипулирали на дизелите, да, газовете такова, да, за 2 милиарда евро, да, или какво ги такова? Да, имаше ли там корупция и рушвет? Имаше, да, имаше. Да. Само в България е имало. Сега, вие... Можете ли да допуснете, че Турция няма да плати? Не слага нещо под масата. Да, как? Не, нещо. Много нещо слага. Еми край, много нещо край, слага. Край, край, край. Ама ние би трябвало да осветиме тази сделка, иначе да я губиме. Ето, за това става въпрос, да. Не да се занимават с глупости, това е работа. Ими, питаме службите, да, да. Службите и по-точно разузнаването и по-точно ние економическо... Като е бил този президент... Нали имахме научно-техническо, но то вече го няма. Няма го вече, да. Той президент, той не отишъл с празни ръце. С празни ръце. Добре, имаме зрители. Добър ден, ало. Здравейте, господа, Иван Ценов ви поздравя. Кажете, Ценов, слушаме. Първо, ако някой иска от твоите гости, Стефане, да спори с мене, нека ми вземе телефона. Не, ме, ще се бие с тебе, да. Кажа няколко неща. Първо, don't make mistake, казват американците. Не бъркайте, че Америка и Русия са противници. А, много верно. Но от 150 много години верно. Британската и Руската точно империя... Без значение дали се управлява Русия от император, генерал, генсек или президент, играе заедно с Британската империя. Штатите са част от Британската империя. А там разни освободителни колониални войни и така нататък, ги забравете. Второ, Русия ни е освобождавала, не скачайте, три пъти. От турците, от фашистите и от комунистите. Само, че няма да ни освои четвърти път, защото нашата пътна карта е към гробищата. Това съм го казвал много пъти. В този смисъл, 10 ноември не е абсолютно нищо. Периода от 1944 до днес е един период. Той не може да бъде разгледан отделно. Така, другото, което искам да кажа, за така нареченото робство. Да, господа, четете Тойнби, четете историците. В Османската империя, която не е била една и съща през цялото време, има робство. Това е системата КУЛ. Само, че господин Филипов, не искам да ми отговаряте, знаете ли кои са били робите на султана? Еничерите. Тия деца са ходили с пистолети, както вие сте ходили там, некъде в една кола говорехте. Те са били тези, които са управлявали империята, еничерите. А другите, ние, сме били стадо. Това стадо, разбира се, получава много големи. Точно така, тук е много прав. Ние не сме били родо, а рая, стадо. Да. И последно. История с тия македонци, дето се пръкнаха сега. Ми, направете следната проверка в архива на турците. Когато 70-та година ни дава там берата на султана за екзархия, ами тогава е проведен плебисцит, допитване. На територия по-голяма от Сан-Стефанска България, над 50% са се обявили като българи и той дава екзархия. Питам, аз имало ли е тогава един да се обявил като македонец? Ето, господин Филипов, вашия прадядо е бил жив по това време и моя прадядо, нали? А и прадядото на тия, дето сега се наричат македонци. Ми, те всички са били българи. Така че те македонци да не ми се правят на много големи. Нали, цели сме да се споразумяваме за историята. Нищо не може да се споразумявам с тях. Просто им биеме два шамара и да правят каквото си искат. Точно така е. Чао. Абе, спокойно, браво, бе, браво. Богданов, какво подскача за тук? Казва истини, които са верни. Добър ден, ало! Ало! Добър ден. Добър ден, кажете. Панов се обажда. Да, кажете, господин Панов. Първо имам един въпрос към всички ваши гости. Преди 9 септември 1944 година е имало убити хора. Доказано, недоказано, няма значение, имало убити. Имаше ли съд за тези виновните, които бяха избити? Имаше. Имаше Народен съд, имаше съд, който продължаваше до 80-те години. И един от част от моя въпрос е към вас. Знаете ли коя беше първата последната смъртна присъда, на какъв човек, кой ви издаде тази смъртна присъда и защо издаде? Къде? У нас ли? У нас ли? Да, у нас. И не знам, значи, кажете ли, кажете вие. Това е 84-5 година издават въпроса, убития човек, се казва Теодор Дечев. За вас ви остава за домашно. Не ми оставите домашни, моля ви се. Имате си аудитория, други там наши водещи.
Задавайте им на тях домашни. Така, последни зрители, защото трябва да отбележим някои дати тук. Кажете, госпожо. Добър ден, господин Лаков. Не може, вие така с вашето присъщо чувство за хумор много често призовавате от екрана някои зрители да си пият лекарствата. Аз мятам, че в момента също вашето, един от вашите гости, Филипов, също трябва да си пие лекарствата. Айде, и той се изкара национален герой. Искам само да го попитам какво му е мнението за американските тецове тук, които ни експлоатират. Какво му е мнението за всички наши договори, дето ни се взима златото от Челопеч и така нататък. Много моля, когато говори така с нестихваща злоба, да вземе малко и да почете и да се просвети. Благодаря ви. За американските централи ще кажете ли нещо, господин? Американските централи първо не са американски. Там има разни тъмни сделки за пране на пари, но тази сделка е благословена от министър-председателя на времето Иван Костов. Така че всичко си има следа и ако някой иска да изясни, ще му помогнем да разбере. Против интересите на България подписана тази сделка. Това така, е. Сега, като... И американци, не ги бъркайте. Америка е държава, в която има ред, закон и се спазват. Има и морал. И морал има. Така че, тук тротуарни, улични мухабети и твърдения не са приемливи. Америка си е държава, в която всички си спазват, си знаят правата, задължените ги спазват. Добре, уважаеми зрители, навършиха се и то днеска се навършва, а утре също ще се навърши печални годишнини. Знаете, тук от няколко дена ние така отбелязваме кончината на големият български писател и патриот Николай Хайтов. Нашата телевизия, знаете, много при сърце поема и приема неговата съдба, тъй като той е патрон на телевизията. Освен това, тук е господин Богданов ни съобщи, че утре се навършват, господин Богданов, кажете, една година от кончината, на големия български историк и патриот Божидар Димитров. Нека да покажем снимка и нека да покажем част от неговото участие в телевизия СКАТ. Оказва се, че Левски е единственият, о когото не можеш да откриеш нито едно петънце. Нито една въпросителна не възниква, едно съмнение не възниква за това, че той е чист, ама чиста, да се казва, неприятно ангелски чист. Значи никъде в нищо, никъде в нищо. И никой не е успял. Това за нас, българите, е основното. Уникално. Уникално ние да не сме някого плюнали върху някого, да не сме го ощипали, да не сме го поругали и така нататък. Във всички, без изключение, включително и Ботев, включително и Раковски. Само за Левски никой не сме. Стъписва ги. Тая нравствена чистота, която е явление, де се казва, няма го никъде. Няма го никъде, поне това, което аз... И особено след освобождението. За големите хора, за големите, нали, революционери. Верно големи, верно талантливи, верно заслужили, верно такива, верно макива, но всеки си има своите човешки слабости, а той ги няма. Верно. Добре, но получи се един парадокс. Във връзка с най-светлия, най-чистия българин, българския народ, включително и в наше време, включително и от хора негови водачи, като един бивш президент на републиката. Целият български народ е обвиняван, че е предал Левски. И от което се вадат и изводите, това го направи бившия президент, че българският народ е предателски по същност. Дори и поп Кръстю да е предал Левски. Аз и мисля, че не мога да се обвинят 2 милиона живеещи тогава в България българи. Българските земи. Да. Че са предатели, а това петно да се лепва незаслужено и върху целия български народ и върху неговите потомци, то става като изкупление Адамово, нали? Да. Даже Адам не е виновен, Ева изяла ябълката, но от тук нататък целият човешки род е прокалнат, нали? Да. Като престъпник. А всъщност, има ли въобще предателство? Аз казах, даже и поп Кръстю да е предател,
Аз искам да ви кажа нещо. Този въпрос е дискутиран все още. Да, с много други въпроси се решиха. Но Левски винаги, нали, го свързват името му винаги, като се каже Левски, веднага изниква един от първите въпроси, ако не е първият, това, че е предаден и по-късно до него. Нали. Да. Така. Но, аз не съм очаквал никога, че Левски е в края на 19-то столетие ще бъде обвинен. И то от човек грамотен, нали? Даже с титла, нали? Доцент ли беше, какъв беше, старши младши. Искаш да кажеш в края на 20 век. Аз говоря за Жели Желев. Да. Когато той публикува, като сега си спомням, нали? Той го публикува най-напред в една самиздат, в едно нещо, което го беше пуснал 87 година. И след това го препечата 91-а ли беше, да, 92-а ли година, го печата в Литературен фронт. Едно обвинение не допуска, че може такава дърта клевета, такава абсурдна клевета, нали, да обвиниш ти един народ, както мали сега стана дума 2 милиона и половина, или се едно, нека да са 2 милиона, нека да е 1 милион, па нека да са 10 така, 500 хиляди. Как може ти да хвърлиш колективна вина върху този народ, който физически не е възможно да се самоорганизира и да извърши едно такова нещо. Все едно добро или зло. Видяхте, уважаеми зрители, един така, бих казал, мил спомен от младостта на нашата телевизия, когато такива известни българи се появяваха рамо до рамо на нашия екран. Моряк, историк, разузнавач, Божидар Димитров беше събитие в нашите исторически, а и в обществените среди. Министър беше, нали така, господин Богданов? Нека помена за него да остане в нашите сърца. Ние ще го помним, както и великия Хайтов. А да не забравяме, че днеска отбелязваме и кончината на Георгия Спарухов. Ето го, един велик Гунди. Български футболист, Гунди, за който те първа ще се говори. И въпреки това, че се отминаха толкова 40 и 8 години, хората го помнят. Това е лъчезарно момче. Аз съм служил заедно с него в една... Легло до легло сме спали в казармата. Мили сме чини в столовата, в спортната рота там. Велик българин. Такива българи трябва непрекъснато да показваме по нашите екрани. Благодаря ви, уважаеми гости, и на вас, уважаеми зрители. Дочуване, довиждане, до следващата седмица.